Ей, какво става, хора? Аз съм Хичо от TeamWars BG и днес ще играем Pink Heaven. Така, играта от Steam може да се изтеглите безплатно. Както виждате в момента, това е началото. И да, нека започваме. Не. Добре, нека да започваме играта. Както казах, играта от Steam може да се изтеглите безплатно. Така. Нека започваме играта. Тази игра съм я превъртал, между другото. Целта на играта е там, нали, да убиеш едно НЛО и да спасиш едно синьо човече. Ей, това е пред мене. Аз съм розовото. И те са превърта играта някакси. Ма иначе има и хард левел, дето е продължение. И това ще бъде на втората част. Така, както виждате, отвлякоха синьото човече. Аз трябва да го спася. Както виждате. Хайде, започвай, бе. Добре, вече започваме. Най-после. Ето, аз съм това. Ако отседям, ти можете да се движи. Така. Нека да скоча. Добре. Оп. О, не! Добре, хора, умрях. Първо ниво още. Мисля, че тези трябваше да ги стрелям, че ставаха цветни, че да ми на нивото също. И аз се загледах настрани и умрях. Добре, тук ще фейлна. Ще фейлна. А, няма да фейлна. Добре. А, не, какво ти? Аз го бях забравил, то преди месец я превъртах някъде играта. Играта ще е само на две части. Първата част е този левел, дете го игра, пак втората част е хард левела, дече го продължа в следващия епизод. Ето ти май се стреляш. О, да, определено. Добре, още един път май трябва. Добре, готово, убих го. Едно сърце. Хай, стреляй! Добре, вече го убих. Добре, и този вече го убих. Да се качваме по стълбата и да продължаваме напред. Добре, първо ниво го минахме. Ой, ти цвете много го мразя. Ули. Айде, бе. Ау! Този ме ударя. Така. Нека продължаваме напред. Добре, мисля, че стигнахме в финала, аз се спомням май. Ако този клип ви е харесал, може да коментирате, да го харесате и да предложите за следващия епизод какво да правя. Тоест дали да продължавам хард левела или да мина basic левел. Добре. Нека вие ще напишете сами в коментарите. Избирам. Избирам. Добре. Спечелихме нов айтъм. Добре, нека тръгваме пак. Ще говоря този половин час. Добре. И те мога да ги стигам, да. Я видим какво правите от чадър.
Те вече става, да не падаме надолу. Ела ми. Така, нека тръгваме тук надолу. Малко трудно ще минем играта, обаче влязохме като чисти нинджи. Така. Оле! Какой ти бе? Махай са, майко. Май трябва да минато и... бегай! Бързо, почти. Yes! Добре, взехме хора един живот. Вече имаме по-голям шанс да спечелим. Оле, не! Оле! Той ме остави до нулата. Добре, сега трябва да сме много внимателни, защото съм на едно сърце. Не! Умрях. Нема спална наблизо. Те сте са ли унищожиха, бе, бах ти газ. Добре, хайде минавайте. Най-после го минахме. Добре, да тръгваме. Сега ще го унищожим. Не можа. Добре, века караме с облака. Отново казвам, играта може да се изтеглите от Steam, безплатна е напълно. Скоро предполагам ще направят играта да има мултиплеер, така че очаквайте да има и по-голяма проекта на играта. Защото сега ще мина двете части и ще чакам апдейта и тогава ще снимам на мултиплеер на тази игра. Защото сега в момента няма мултиплеер. Ето го NLO-то. Сега ще трябва него да го унищожим. Какъв е този език, бе? What the fuck? И човечето ми малко прави те, защото... помощ. Помощ. Ти не мога да оцеля. Добре, 22 му взех. Добре. Почти го убих NLO-то. Можем още. Давай, не трябва да умирам, защото ще почва от начало да го бие NLO-то. Бих го. Ето, видяхте, че го бих NLO-то. Да продължавам напред. Ето го синото човече, дето трябва да спася. Така. Коста на играта. Мисля, че това е NLO-то. Мисля. Не, това не е NLO-то. Така, тези ги скипвам. Го е NLO-то. Не го ли разреших, бе? Добре. Тръгваме. Така, очевидно май превъртяхме играта. Не сме точно, става хард левела само. И да, това беше за видеото.
Надявам се да ви харесала първата част на Pink Heaven. Втората част ще играя сигурно някой друг път. Тя ще е малко по-интересна от тази първата. И да, от мене, бай-бай.